Справката показва, че около 240 ученика ежегодно се възползват от тази общинска услуга. Цената на храноден през изминалият период бе 6 лева, съгласно решение на Общински съвет Панагюрище. Предлаганата храна отговаряше на всички изисквания на Наредба 37 от 2009 година за здравословно хранене на учениците и въпреки, че предвиденото хранене се осъществяваше 4 пъти на ден с тристепенно обедно меню, двустепенно вечерно, лагеруващите съобщиха при наше анкетиране, че би било добре храната да бъде завишена. Затова единствената промяна, която внасяме като предложение за ваше решение през тази година, е окладът за един ден от 6 лева да бъде 7 лева, което да съответства на завишаване обема на храната, която да ползват лагеруващите. На основание член 84, алинея 1 от Закона за местните данъци и такси, наредба номер 2 от 24.04.1997 година, изменение и допълнение на Държавен вестник брой 74 от 1998 година за организиране и провеждане на детски, ученически отдих и туризъм, предлагаме Общински съвет да вземе следното решение. Определя оклад за един ден от 7 лева за всички лагеруващи през 2015 година и точка 2. Персоналът, обслужващ организираният отдих на учениците, да ползва същият оклад за сметка на дейност 333 ученически почивни лагери от бюджета на община Панагюрище. Благодаря ви.